Знаеш ли какво правиш в момента? Не гледаш влог. В момента ти бягаш. Бягаш от нещо в стаята си, от нещо в мислите си или от някого, който седи точно до теб. Аз не бях тук един месец. И знаете ли какво се случи? Нищо. Света не спря дори за миг. Слънцето изгря 30 пъти. Твоя живот продължи точно по същия начин. Моето отсъствие не остави дупка. И това е най-страшното признание, което един създател може да направи. Аз не ти липсвах. Ти просто ме замести с нов шум, с който да запълниш тишината в себе си. Разбрах, че през последните няколко месеца аз бях твоя дилър. Продавах ти допамин в 3-минутни опаковки. Давах ти илюзията, че научаваш нещо, че се забавляваш, че сме приятели. Само и само да не останеш сам със себе си. Запитай се, защо ти е пуснат този клип точно сега? Кое е онова нещо, което трябваше да свършиш преди половин час, но не го направи? Кой е разговора, който отлагаш? Коя е болката, която се опитваш да заглушиш с моя глас? Аз спрях да качвам, защото ме хвана срам. Хвана ме срам, че ти помагам да си губиш времето. Че съм част от машината, която превръща твоя потенциал в гледаемо време. Искаш ли да ме мразиш за това, което ти казвам? Давай, напиши ми гневен коментар. Кажи ми, че съм арогантен. Това пак ще е бягство. Пак ще е начин да не погледнеш към истината. Че ти си пристрастен към екрана, а аз бях твоята доза. Но днес няма да ти дам това, което искаш. Няма да има монтаж, няма да има забавни моменти. Няма да има харесайте клипа и се абонирайте. Днес ти давам само това огледало. Това видео е провал за алгоритъма. То е антисъдържание. Защото ако ме разбереш правилно, трябва да си изключиш телефона точно сега. Ето как ще разбера дали си жив или си просто алгоритъм в човешко тяло. След 10 секунди това видео ще свърши. Не отивай на следващото. Не отваряй коментарите веднага. Остави телефона, сложи го с екрана надолу и остани в тишина 5 минути. Само 5. Ако издържиш, значи още имаш контрола. Ако веднага след това потърсиш друго видео, значи аз съм спечелил. А ти си загубил още един ден в живота си. Изборът е твой. Аз си тръгвам. А ти къде отиваш?